Здравейте, прекрасни! Ще ви споделя защо се отказах от алкохола в менопауза, но не и от шоколада. Аз съм Пепи Енчева, майстор-практик ТЕС и пренареждане на матрицата към Бареб и помагам на жени в прехода към менопауза. 3 причини, поради които се отказах от алкохола. Първата е, че нарушава съня. Дори една чаша алкохол, червено вино, бяло вино, коктейлче или някоя биричка, ще ви наруши дълбокият сън. През нощта се събуждате и не можете да заспите повече, въртите се, облени сте в горещи вълни, още повече се потите и така не може да се наспите качествено. Това е първата причина. Една чашка алкохол, но това напълно нарушава съня ви за цялата нощ. Втората причина е дехидратацията. Алкохола извлича водата от организма и ако имате по-суха, чувствителна и сърбяща кожа, пиенето дори и на малко количество алкохол извлича водата от организма. Вие ходите по-често, по малка нужда до тоалетната и си мислите, че всъщност пиете течност, но не консумирате достатъчно вода, за да компенсирате тази дехидратация. Така че помислете и за това. Третата причина, и тя е много естествена, алкохолът е токсичен. Когато влезе в организма, всъщност нашият организъм иска да се освободи от токсините и с това се занимава черният дроб. Той е чистачът на токсини в организма. Аз междувременно искам да се възползвам от предимствата на периодичното гладуване и имам нужда от черния си дроб. Но докато той е заед с пречистването на токсините от една чашка вино или една биричка или едно коктейлче, не мога да разчитам, че ще произвежда кетони и ще дава необходимите команди за стопяване на мазнините в корема и в ханша. Така че искам черния ми дроб да работи за стопяването на мазнините в корема и ханша, а не да чисти токсичен алкохол, който съм консумирала за малко удоволствие. Така, защо не се отказах от шоколада? Продължавам да хапвам черен, натурален шоколад над 70%. Това е любимият ми шоколад и това е наистина най-полезният шоколад за жените и в менопауза, защото съдържа много полезни вещества, магнезий, калий, желязо и подобрява настроението, релаксира. Също е и така много лек стимулант за мозъка. Какаото е много полезно, стимулира мозъчната дейност и освен, че релаксира и леко стимулира. Не е толкова силен, колкото кафето и за предпочитане, когато искаме все пак и да се наспим през нощта. Също съдържа антиоксиданти, флавоноиди, полифеноли, те помагат за по-бавно стареене на всяка една клетка в организма. Какаовото масло, което се съдържа в черния шоколад, много добре хидратира кожата. Ето имаме тук въздействие, което е точно противоположно на консумацията на алкохол. Така че между 20 и 40 грама консумация на натурален шоколад всеки ден, аз го възприемам като натурална медицина. И не се лишавам от това, консумирам с удоволствие, но и с мярка. Радвам се да бъда полезна, следвайте ме за още съвети в прехода към менопауза и в менопауза. Благодаря!